По АгроТВ започва централната емисия новини. Аз съм Камелия Карадочева. Здравейте! Ето акцентите на кратко. Аграрният сектор в Европейския съюз ще може да се възползва от плана на Франция и Германия. Прилагат извънредна мярка съхранение на вино в помощ на стопаните. Днес е Международният ден на пчелата. Как го отбелязахме у нас? Министерството на земеделието ще разработи извънредна мярка съхранение на вино към националната програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор. Финансирането ще бъде насочено към предприятията за складиране на вино заради невъзможността да бъде пласирано на пазара вследствие на пандемията от COVID-19. Прилагането на извънредни мерки е съгласувано с лозаро-винарския сектор. От Националната винарска асоциация съобщиха, че мярката ще бъде в помощ на бизнеса. Всяко едно вино, въпреки че то стои в едни съдове, неговото съхранение струва някакви пари. И голяма част от избите не могат в тия условия лесно да реализират своята продукция, което означава, че тя ще стои малко по-дълго, отколкото обикновено. В същото време в края на годината, края на август, средата, края на август, започва гроздоберната кампания, което води до това, че някои изби биха били поставени в условията на липса на свободен капацитет и лозовите масиви ще имат грозди, което трябва да бъде обрано, пък няма да има къде да бъде прибрано. Именно затова, нали, има възможности част от избите да дадат или да закарат вината си в други такива, които са с по-голям капацитет, имат свободно място и могат да бъдат съхранявано виното там. Обсъжданият бюджет на мярката е около 3 милиона лева, като сега ще бъдат разписани точните условия за участие. Очакванията на бранша са тя да стартира до месец и половина. Другата възможна извънредна мярка, дестилация на вино, няма да се прилага. Тази мярка в момента е неприложима в България по ред причини. Едни от тях са, че няма добре установени дистилерии, които да могат да извършат тази дестилация. Освен това, финансирането, което може да бъде по тази мярка, е доста недостатъчно, но има доста регулативни спънки, които тепърва трябва да започнат да се изясняват, за да има тази мярка някакъв реален успех. Към момента това е невъзможно в такъв кратък срок и затова общото мнение беше, че тази мярка е неприложима към момента в винопроизводството. Коронакризата се отрази негативно на сектора, като сви потреблението и затрудни реализирането на виното, предвид това, че ресторантите са затворени и туризмът е стопиран, допълниха от асоциацията. Продължаваме с международни теми. Аграрният сектор в Европейския съюз също ще може да се възползва от плана на Франция и Германия за възстановяване на икономиката след коронакризата. За целта Париж и Берлин предлагат през следващите 3 години Брюксел да раздаде грантове на стойност 500 милиарда евро. В много европейски държави селското стопанство понесе значителни щети заради пандемията от COVID-19. Основната причина е затварянето на заведенията, което не може да се компенсира от нарасналото потребление в домакинствата. Френските винари не могат да продадат продукцията си, в Белгия пада продажбата на пържени картофи, а в Испания и Италия фермерите не могат да приберат реколтата заради липсата на сезонни работници. Сериозно пострадал е и селският туризъм. В плана за възстановяване е договорен между германската канцлерка Ангела Меркел и френския президент Емануел Макрон. Се обръща и голямо внимание на засилването на независимостта на Европа при производството на храни. Селското стопанство и хранителната индустрия са стратегически сектори, които се нуждаят от по-голяма подкрепа, каза Макрон при представянето на идеята. Берлин и Париж предлагат Европейската комисия да вземе заем от 500 милиарда евро на капиталовите пазари и след това в рамките на 3 години да разпредели тези средства под формата на безвъзмездни помощи. Погасяването на кредита да се поеме от държавите членки и да стане за около 20 години, казват Меркел и Макрон. Парите ще се дават на най-силно засегнатите от кризата държави, а контролът ще се осъществява от Европейската комисия. По този начин Франция и Германия искат да избегнат повторение на ситуацията след финансовата криза през 2008, когато южноевропейските държави отчетоха спад, докато тези на север бързо се възстановиха. Новата инициатива на Париж и Берлин получи подкрепа от Рим и Мадрид. В първи реакции от Източна Европа се поставя условието досегашните средства от кохезионния фонд да не бъдат пипани, както и да няма ограничения в бюджета за общата селскостопанска политика. Отново у нас.
Какви са предимствата на българския баркод и как да го познаем? Отговор на тези и още въпроси получиха посетителите на традиционния фермерски пазар пред Земеделското министерство. Екип на кампанията Избирам 380 запозна столичани с инициативата и начините да бъдат подкрепени родните производители. Кампанията Избирам 380 стартира малко преди пролетните празници и вече печели все повече последователи. Целта на кампанията е да запознае българските потребители с баркода на българските продукти, които те могат да намерят в търговската мрежа. Баркода на българските продукти започва с 380. Ето какво показа проверката на екипа ни за познанията на потребителите. Знаете ли какво означават първите цифри на баркодовете на продуктите? Не, нямам никога представа. Никога не съм се замислила, нито съм проверявала на баркод по кодовете. Само гледам дата на годност и това е. Мисля производител. И кой е 380? Кой е производителя? България. Благодаря. Кампанията Избирам 380 получава подкрепата и на институциите, като Земеделското ведомство и Агенцията по безопасност на храните. Ако трябва да бъдем обективни, винаги е била поставена темата, че е необходима комуникационна кампания, какво може България да произвежда, какво ражда, с какви характеристики, за да информираме потребителя и той да вземе решение какво да купи, когато отиде на един пазар. Истината е, че кризата ни предизвика всички да действаме бързо, да не се оправдаваме с каквото и да било и това, което можем да направим в полза на потребителя, да го направим. И ние го правим, каквито са ни възможностите, подготвяме допълнителни кампании още от Министерството. Какво ни носи българското производство? То ни носи здраве. Преди всичко, защото е прясно, свежо, защото е произведено тук на географски ширини, от които и ние произхождаме и е най-доброто за нас. Земеделският министър коментира и уведомителното писмо, което Европейската комисия изпрати на България. Припомняме, че в него комисията обвини страната ни в дискриминиране на вносни хранителни стоки. Поискания отговор, дала ни е срок за това. Ние ще отговорим, като ще защитим по съответния ред, разбира се, как постановление за на Министерски съвет номер 70, съгласно което всички оператори, които имат над 10 магазина на територията на България, са длъжни да предоставят място за предлагане на продукцията на регионалните производители, не нарушава което и да е европейско законодателство, не поставя ограничения, не забранява внос, не налага квоти, всичко, което е изразено като притеснение в това писмо. Безспорно, член 2 от това постановление на Министерския съвет, то така и не може да действа. В момента тече процедура за промяна в текста по член 2, допълни Танева. 19,5 тона птиче месо от Полша, замърсено с салмонела, са насочени за унищожаване. Това съобщиха от Агенцията по безопасност на храните. Пробата е взета от охладени пилешки бутчета. Резултата показва замърсяване с салмонела от щам, който не е опасен за човешкото здраве. Месото не е допуснато за търгуване. Пратката е проверена във връзка с засиления контрол на агенцията върху количествата птиче месо и субпродукти от Полша, предназначени за България. Задължително обозначаване на хранителните стойности върху всички опаковки иска да въведе Европейската комисия. Това ще помогне на потребителите да направят информиран избор, смятат от Брюксел. Целта на етикетирането е да се създаде възможност на всеки да избере здравословна и устойчиво произведена храна, се казва в проекта «Стратегия за устойчиво земеделие», която беше представена в Брюксел. Подобни етикети вече има във Франция, Белгия и Германия, където са познати като Nutri-Score. И в трите държави те се поставят на доброволни начала от производителите на хранителни продукти или от търговските вериги и посочват не само съдържанието на захар, сол и мазнини, но и на други вещества.
За сега проекта на Европейската комисия не конкретизира повечето детайли, но става ясно, че целта е да се въведе един общ етикет, който да бъде поставен на предната страна на опаковката. Освен това, при месото, млякото и млечните продукти задължително ще се обозначава произхода на суровината, за да могат потребителите целенасочено да купуват продукти от техния регион. Отново у нас през месец юли ще стартира самолетно заснемане за обновяване на цифрова ортофотокарта на страната. То ще обхване изцяло или частично областите Кюстендил, Перник, София град и област, Монтана, Враца, Плевен, Велико Търново, Ловеч, Габрово, Пазарджик, Пловдив, Стара Загора, Сливен и Ямбол. Заснемането ще се направи с два самолета. В резултат на дешифрацията на новата карта, както и чрез отразяване на резултатите от теренни проверки, проведени през годината, ще бъде определен обхвата на специализирания слой, площи, допустими за подпомагане за кампания 2020 година. Допълнителни количества вода от язовир Ястребино ще бъдат насочени за поливане на ягоди и малини. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров е утвърдил промяната в графика за използване на водите от язовира през месец май, с която се допускат още 800 000 кубични метра за напояване. С графика за месец май от язовира са разрешени 2 милиона кубични метра за напояване на земеделските култури, както и 26 000 кубични метра за питейно-битово водоснабдяване на град Антоново. Поради ниския обем на язовира е поставено условие разрешените количества за напояване да бъдат използвани по график, изготвен от структурата към Земеделското министерство напоителни системи. Също така на дружеството е поставено условие за предприемане за извършване на профилактика на водовземната кула на язовир Ястребино. Целта е да се осигури както напояването, така и възможност за подаване на водни маси към ВИК търговище за питейно-битови нужди. А днес е Международния ден на пчелата. Той е обявен за такъв с резолюция на ООН през декември 2017 година. Как отбелязахме инициативата у нас, вижте. Само на метри от оживена метростанция в столицата се намира музея на пчелата. В него е поместен кошер с около между 20 и 30 хиляди пчели. Там беше представен официално проекта «Дигитален музей». Ние разработваме една система от камери и сензори, с която да добиеме пълна представа какво се случва в пчелния кошер и как факторите, които са от различно естество, влияят върху живота на пчелите. Всеки един от нас ще има възможност през седмицата в един определен час да погледне живота на пчелите, без значение от коя точка на България се намира, през телефона си, през лаптопа. Дигитален музей на пчелата правим. А ето и нещо любопитно. За направата на самия музей са използвани естествени материали. Музеят на пчелата сме се старали да бъде направен максимално възможно екологични детайли, доколкото е възможно, разбира се, в града при съвременните условия. Както виждате, той е измазан с глина от всичките страни, представлява формата на пчелна пита. Покрива е много красив, той е изцяло с цветя, които са медоносни. А в момента имаме и ток през соларен панел, за да можем да зареждаме камерата, сензорите, също така сравнително екологичен начин. Неведнъж учените са обявявали пчелата за най-важното насекомо на планетата. Почти 100% от това, което ние хората консумираме като храна, плодове и зеленчуци, се опрашва от пчелите. Почти 100% казвам, понеже има и други опрашители, но те за съжаление са недостатъчни в този размер да опрашат културите, които човек употребява за храна. Прави ли се всичко необходимо за опазване на пчелите? Вижте в рубриката Новина Плюс. Така завършва централната емисия новини на AgroTV. Не пропускайте рубриките ни Новина Плюс и Агротема, които са посветени на пчелите и пчеларския бранш. Късната емисия новини е в 22:30. Останете с нас!